На 2 юни, в деня за почит на Христо Ботев и загиналите за свободата на България, община Пирдоп организира поклонение. Събитието се състоя в двора на начално училище Тодор Влайков. Присъстваха кметът на община Пирдоп Ангел Геров, заместник кметът Милена Мачканова, съветници, директорът на училището Евдокия Богданова, преподаватели, ученици, представители на политически организации и граждани. Третокласниците на учебното заведение изпяха възрожденската песен «Вятър ечи Балкан стене» на Добри Чинтулов. Последва рецитал на баладата Хаджи Димитър от Христо Ботев. В знак на преклонение и уважение бяха положени венци и цветя пред бюст паметника на Ботев в двора на училището от името на община Пирдоп, общински съветници, училището, политически организации и граждани. Точно в 12 часа на обяд прозвучаха сирените в почит на революционера Ботев и присъстващите сведоха глави. Предишната вечер на 1 юни поклонение се състоя и на паметника на загиналите в местността Бакаджик. Организатор бе община Златица. Присъстваха признателни граждани от района, ръководството на общината и служители в администрацията, съветници, представители на политически организации. Прозвучаха стихове на Христо Ботев, химна на Република България, революционни песни в изпълнение на вокална група Звездица с ръководител Цветанка Георгиева. Слово произнесе кметът Любомир Цветков. С едноминутно мълчание и свеждане на глави бяха почетени загиналите. Пред монумента бяха положени венци и цветя. Вечерта завърши с заря.